скромен и срамежлив. Братле, няма да пея. Той те пита. Почвай да пееш веднага. Братле, три го няма да пея. Ти казахме, срам ме. От кой бе? И сега да не го пя. Сценична треска има. Разболя се изведнъж. Няма глас. Не знам. Много си интересен. Монда ще го спее на караоке, сигурно. О, да. Обаче няма там текста. Нищо да е, той ще го знае. И аз го знам, не. Ке е думаш. Я ти кажувам, я го знам. Знаеш, че нищо не знаеш. Само предизвикваш. Айде, я те смущавам.